И какво става, хора? Аз съм Хриско03. И днес отново ще играем с Syberia 3. Замисли се. С приятелката ми. Графиката е 1080p. Не е бам 720, защото тази игра лагва на моя компютър, което е what the fuck. Как се играеш тази игра сега? Ти му имаш никакъв сус, ще играем с... Да, трябва да намерим частта за нашия ключ. Откъде ще намерим? Дебеля. Не знам. Дебеля, не мисля, че ще извади нещо от кръка си, брат. Ще го даде. Такъв крак. Остатък От от кръка. остатката. Брат ми ще има тия кръкишната. Бътъл фъгле. The light, the wind, the heat. I can still feel it all. I dream of it every night. Every night. Те са ненормални, аз не искам да доближавам Всички повече. са ненормални. What do you mean е така? Само аз. Само ние и Кърт сме. Няма че той участва в нормалните хора. А дали? Да. Добре, колко пъти идваш тук? Не разбрали, че ще не можеш да правиш. What's that owl doing here? Какво ти искаш да прави там? This must be Valsambor, the town Kirk told me about. Бати, той пише на ужасно име. Kirk's tribe's camp, I guess. Не говорите. Брата въпрос, какво прави ония бухал там? What do you mean? Той не трябва да си там. Той си прави, какво си иска, брат? Това е бухал. How are you, Kate Walker? Мале, Is your departure Kate from the clinic Walker. imminent? спри се, това е Тя няма хубаво. гъс. I'm afraid not. Ма готин грам. You seem upset. What's wrong? I have to use a kind of key to open a door and finally get out of this place. It's a kind of a test, you know? A test that I passed, but the key didn't work. And when I compared it with an original, I saw it had been sabotaged. I'm getting the impression they're trying to keep us here by any means, Kirk. Whether we want to stay or not. That's a serious accusation. Are you sure? Брат, ти момент ли си? Сега ли се осъзнаваш? Ти си завързан за шиба, не е стало. Чакай. Да, wake up, путко. Of course I'm sure, Kirk. Look at you, trapped in that Yeah. instrument of torture. You don't think that's strange? You don't have the impression we're being held prisoner? То момент. It's true that I've been very weak since I began Madame Olga's treatment. Олга, бато. But she says that it's normal. Да, She calls it temporary secondary effects. We really need to get out of here, Kirk. Да, Unfortunately, I cannot undertake the long migration of the ostriches without the mechanical leg, Kate Walker. But you, on the other hand, you can leave. But how? Show me the model of the key you told me about. Чай, като... Ба. На, от гледай. И сълчик буклук. That's what I thought. Бра. With this, my tribe's smith should be able to repair your key. If, of course, you find a way to get it to him. I doubt they have a postal service here. Go onto the balcony. Our shaman's messenger is never very far. I use it to communicate with my people. You can give it the key. It'll take it to my tribe's smith. Got it. Thank you so much, Kirk. Да, от какво чакаш? Те. Те си брат за брата, брат. О, да, ти Брат си за брата, брат. заради това няма го псуваме това вече. Дали? Майната му? А ти дебеле? Трябва да извикам гълба. Гъл, бе. Не ме интересува. Това не е гъл, бе, глупот. Not a chance. Let's try something else. Нож? It doesn't work. Нещо трябва му остана този гълб. Ганен. Какъв гъл? Hey there. That's it. Come on, come on, Come on, come on, come yeah. Не се вика така. Това не е гълъб. Гълъб, не ме интересува, гълъб. Гълъб ще го наричам. Моля, взема... Гълъб. Тук има хляб, брат, тук има хляб, не мога да взема. Някаква храна трябва да вземем сега. То гълъб да не е продажникът тебе, бе. Ако имах камера, ще да е забавно повече. Мога да си използвам телефон винаги. Тя кажеш, че е някакъв ритъм, братската. Имаш ли храна? Някой има ли храна за гълъби? Какъв гълъб, бе, че? Гълъб е! Абе, буха, бе. Не ме интересува това. Братчета ще би. Ей, докторче, майка ще и бав в стата. Окей, няма това.
Family friendly. Кой го викаше това? Не беше джендър, да? Да, Стив. Робърт. Робърт? Не го викаше, той е един от стрим малък, където играх на Fortnite. Този ако гледа клипа, извинявам. Yeah. Anton fell asleep in the middle of the game again. Какво става? Грозен? Защо? Чакай, малко металните гълъби трябва да вземем. Защото Дали те... са гълъби? Не бе, тези вече наистина са гълъби тук металните. Чакай. Папагали са, бе. Бе, папагали. Брат, ти ма умен ли си? Сега ще виж, че са гълъби. Добре, ще виж са папагали. Путко! Гълъби са моите очи. Моите очи. Той ти в моите очи си наркоман, ама. О, чакай, ще виждаш ли си наркоман? Automaton birds? Нападни го е. Това да използвам. Може. Нож? That's not right. Как не е? Ако беше сигурен, те ще разбиш тази. The birds in the aviary are beautiful. My mother would have absolutely loved them. She loved birds. Always did. Up to the end. Да, забеляза. Гълъби са. Так гълъб ли, бе? Кажи ми, бе, гълъб ли? Нещо се глича. Да, и като кажеш си ма умен. Верно се глича. Окей, оправи го. Готово. Мале, това се глича, нямам думи. Мале, ако бях представили там, тия сяко нямат храна. Какво ще ги наръскаш? Нека спи да става. Гледай го за храна. Може да го преджобиш. Ключ! Ти го преджоби! За какво не е този ключ? За Защото си гълъбите. българка. Защото си българка. Ако не краднем, няма живеем. Истинските българки преджобват хората, които спят. Не си го правят. Ще никой не му нарече. Много момче. Анто. Имаме някакъв прогрес, като за 7 минути. Геймплей. 7 минути. Хало. Бам. Аре, бе. Ти си по-влезахте тук, бе. На здраве. Добре. Взех птичката. Пак излиза. Защо има птичка в нея? За да замърим духа в нея. Защо? Птича е кейк палката. Мато птича тя е малка. Да. Не това не мога да стане. Бумър Джоунс ти да. Да, ти от. Вау! Казах, ще го замери, бе. Не, няма го замери сега. Знам, бе. Хубаво ще се влюби и ще иска прави секс с тоталната птичка. Ой, Хриско, ти си ужасно глупав понякога. Сега ще видиш бе. Лети! Няма политически. Метално е. Трябва да лети, бе. Самолетите как летят? Не и тия на Ето, бе. кулите близнаци. Не, самолети не полетях, Хриско, те се забиха цяло. Вау, какво музика! Интензивен геймплей! Колко се научава? What the fuck? Мигават. Тук ръбе. Има надежда. Ръбе. Съркават. Те просто... Как в това малко побираш и ключа и това, бе? Гънеш го на 8. Ама ключа е по-дълъг. Не, вярно. Охо! Мисля, че говори да ключа много. Нека ти към селото, всяко трябва да правим живота. Шилваш ли, докато дойде? Не мисля, че е така. Знам, бе, бах. Къде ти? Сега ще се върнеш при Кърк или ще нападне доктор и ще каже под колко прави. Аз мисля, че ще умре, брат. За момент. Що не?
Ще е добре да The умре. owl flew away with the key, Kirk. That's good news, Kate Walker. Now we only need... Kirk, Că mi hipnotizират го. what's wrong? Dr. Olga's treatment. What the fuck? О, да, хероината. Can you hear me? По-дълбоко. Ба, това му мина през ръката, брат, сигурно си. Това Олга ли е? Не, не. Чекай. Да? You're Dr. Olga, I I suppose. suppose. We weren't expecting you to awaken for another few days, Miss Walker. This is surprising, truly. If I had known, I would have come by earlier in the day to assist you in your return to the world of the waking. Unlike poor Kirk here, I have no... Какъв курва? I am very well, thank you. Fainting is a secondary effect inherent in the treatment, Miss Walker. Nothing more. In medicine, То съм despite реал, any бе. discomfort, Те го убиха, protocol бе. must be respected. Must be respected. Must. Oh, you mean that horrible mechanical bed where that poor boy is waiting for a prosthesis that never comes? That's protocol? And I suppose the same is true for the absurd interrogation I had to go Виж, Олга, through. виж. О! You seem to have developed a singular paranoia That's actually since you not came out of the coma. Параноя, бе, брат. When we get the chance, I'll look into it. But for now, I'm going to ask you to please leave. I have to administer the next stage of the treatment to your young friend. Юнг, чакай. Су. Челендж. Dr. Efimova, I demand to be released from this clinic. And trust That's me, actually I will be not true. denouncing the curious way That's you've the treated one Kirk also. and your other patients. Аз явно направих много. You have a very unique Nah, way of yeah, practicing sorry. medicine. Знам. Оу! И аз би го направил. I реално, find ако your бях defiance него. troubling, Miss Walker. I'm responsible. I'm responsible for ensuring your recovery Да, goes да, well. ще тук защо гасира. Of course, I can only Yeah. strongly disapprove of a premature release. I'm not interested in your opinion. Let me leave this instant. Бата е росна. Оу! Fine. Unfortunately, I cannot prevent you from Fine. leaving us. Бати корот. But please assuage my professional conscience before you go and let me check your pulse. Не! Никакъв шанс. Тъпа ли си? Ба жена. И жена и без ли са? Бати Това баните. беше... It's for your own good, Miss Walker. Believe me, you must receive treatment, whether you like it or not. Бати коротата. Ба. За какво заключвате тези хора? И сега и птичката я напада, брат. Искате са. Бати яката коса Сега сме вързани, нали? Вързани сме, нали? Мамка му. О, не сме. Бахтилката. I can't believe Dr. Olga drugged me. That woman is completely insane. Сега ли го разбираш, брат? Още като ти казаха, че трябва да излезеш. Защо не ме заключиха? Това е тъпо. Ще правиш, като заключа да го Ами пак. не знам, имам пред не е логично да не ме заключат. Не е логично да те заключиш, като с някъде излезеш. Репернаха го, нали? О, ай си ходим. Kate Walker. Kirk, What? Какво става? Спри се, бе! how do you feel? Пребам цялата игра. Not very well, Come, I'm afraid. Абе, Хриско! Yeah. Чакай! Чакай! How can I help you? You can't stay like this, Kirk. I've got to find Добре, ние some му way to казваме get това, you но out той of какво that мога да damn прави machine. въпроса, бе, Нищо човек. казваме. You'll Не be искам putting да му yourself in помагам. danger for nothing, Kate Walker. Искам да си ходя. Even if you find a И way убия to някой get с me out, нождето им. Еми, I'm far too weak те без ли са? to go back to my Те без ли people. са? And anyway, I Yeah, need some my zone over mechanical prosthesis to Yes, undertake prosthesis. the great ostrich migration. Давай, ще преджобите, да не е So българка. what do you want me to do? I'm not going to leave you in the hands of that crazy Olga. Аре? Ай, Целни. The best thing, Kate Walker, is for you to go alone. бата трябва да умре вече. And if you really want to help me, once you are outside, go to Valsambor and try to recover my prosthesis from the craftsman. If you bring it back to me, Dr. Zamiatin will put it on, Ми това е... and I will be able to go back to my Това е да tribe. му прави бъцуха. Не знам, не знам. Can we trust Dr. Zamiatin? I'm not so sure when I see what this clinic is like. Брат, без ли The man has always been a friend to the Ukols.
And I'm sure he'll be able to help you leave the hospital and find the craftsman in Valsambor. Okay. I promise to come back as soon as I can with your prosthesis, Kirk. Until then, hang in there. Ще разбера. Thank you, Kate Walker. And may the spirits be with you. Типа, какво беше това Walmart версията на Star Wars? May the spirits be Не with you. коментирам. Walmart версията. Leave the sick word. Чули, бе. Долази това. Аре, излизай, бе. Отключено да се още. Абе, копале, виж си инвентара. Да, гледай сега. Няма да ми го има ножа. Курва! Гълъби са не са попагали. Няма да ми го ножа. Искам много си губа, бе. Как си, Хриско? Как да не си прав? Ако то удар. Аре, путка, аре. Тук преди, че грешиш, бе. Знаеш ли седна в асансьора, какво Джоне, ще дойдеш, Няма дой, добре. Ей, прогрес! За колко време? 16 минути. Аз съм гледал хора да се бават в тази болница 3 часа. Ние сме 300 кило. Ние сме 2 мозъка за това. Те са един мозък. Половин мозък. Нещо два мозъка правят тези. Тука ми лагва. Ах, игра гадна. То! Те са... Окей. Що са близнаци, Не бе? искам. Бах ти близнаците, брат. Те са като гледал. Няма говоря с никой. Тръгвам се. Бах ти тъп, това прилича на изход. Точно може да присъда. Това ли изход? Бе, Хриско, бе. Тръгвам си. Моля! Бате, те не искат да излизам от тази болница и аз изведнъж просто намирам как да си оправя ключа, оправям си го и си излизам, брат. Килец. Бах ти играта. Леко се е ден да ги. That's bad luck. I missed the last Просто ще funicular. бягай. Do you know why Тук Dr. няма Efimova пуснат locked down виж. the clinic? Да, знам къде Mention of a да safety measure from what I heard. Локдауна му е А! Не можеш да прескочиш, ма. Бак, But I finished на work. Не тебе. знам, трябва да се гличам. What can I do until the funicular is running again? I wanted to go to the What? tavern for lunch. Trapped. Оф, не исках това, бе. I'm Се afraid they тръгнем don't там. actually need a reason, my friend. Тръгни You're си, primed and бе. ready for overtime. Файн доктор And it's някакъв good си, timing. дано този до мен е Dr. доктор. Mangling told me he Well, was going to need Vagina. help upstairs. But it's completely with a crazy. difficult patient. They closed everything down, just like that. Бак, то няма. Go Power Ranger. Are you here for a visit? I'm sorry for the inconvenience. I'm sure the funicular will be up and running in no time. Трябва да намерим ония, да тук кръклика да го намерим. Да, аз трябва да вляза тук. Мислиш ли? Нямам хора с никой. На рецепцията? Чай, то трябва да мъжове, бе. Много мразим мъже. If it's for a regular checkup, the doctor's offices are behind the reception area. At this time of day, Doctors Emmy and Teen should be available. Чули, бе? Да разбирам, че го някаква. Dr. Efimova. Не, влей тук. Те си говориха за мен. Аха! Ау, ухото ми. Абе, как така, брат, не съм свикнал. Hello, Miss Walker. То сме знае. How very delightful to see you up and Бак, about. никото много изтръпнал. Even if I really have to admit that I'm a bit surprised. Our dear Dr. Olga Ма, painted те a са far празната от darker хуя ми picture of бокок. your current state of Абе, health. спри се, бе. Искам да си ходя. Аз ще чекай. She's crazy, you Perhaps you know. should go upstairs more often to check on the condition of your patients, Doctor. You would see for yourself what Olga and Dr. Mangling are putting them through. Good Lord. What do you mean? You need to understand that Olga isn't the virtuous doctor that you seem to think. That woman spends all her time looking for unbelievable problems in her patients and makes diagnoses that she justifies through bizarre tests with systematically skewed results. And that's not to mention the treatment she's putting poor Kirk through. Listen to me, Miss Walker. I know that waking up after a prolonged period in a coma is difficult. In such a context, anxiety attacks are very normal.
But please, do not project it onto Dr. Olga. I'm not getting any younger, you know, and running this clinic is a very heavy burden. The last few years, Olga has shown she is capable of assisting me. I have every faith in her. I'm not having an anxiety attack, Doctor. When I asked Olga to let me leave, she drugged me. I know. Olga has informed me of the incident. According to her, you were unfortunately very aggressive and disturbed, and she had to inject a tranquilizer. Dr. Mangoling spoke to me about your violent tendencies. But... The subject is closed, Miss Walker. Please tell me about that pendant you have around your neck. I must admit I noticed it as soon as you walked in. It's a souvenir. Of a good memory or a bad one? Both at once, really. Of course, just like with all memories, right? At any rate, what's currently important for you is to avoid being too haunted. Dr. Zamiatine, I promised Kirk I'd go to the craftsman in Valsambor and bring back his mechanical prosthesis. The poor boy has been waiting for it for ages, so I'd like to try to speed up the process. Would you tell me how to get there? Now there's a truly noble initiative, Miss Walker. I asked my clockmaker friend Simon Steiner to manufacture the young Yukol's mechanical prosthetic leg. He's a capable craftsman and ingenious. You'll find him in his workshop, near the Valsambor port. I imagine he must almost be finished with his work by now. He makes amazing things. You'll see. Can you authorize my release so that I can see Dr. Steiner? Unfortunately, I've been told that the clinic is in lockdown. You will have to ask Dr. Olga, Miss Walker. She signed the current order to lock our establishment down. She's in charge of giving out the passes. This book should answer any of the questions you may have about our Yukol's friend. Farewell and bon voyage, Miss Walker. Много реалистичен между другото. Расизъм какво? Избираме го. Да. I get the impression that the Yukos aren't much liked around here. Indeed. It would seem that most of the inhabitants of Valsambor are now quite hostile towards them. This wasn't the case a while back, you know. When I was young, the migration of the snow ostriches was an event widely welcomed with open arms in Valsambor. Why the change in attitude? Our region was actually somewhat devastated 20 years ago. Dramatic events changed the way people viewed the world. The people turned inward on themselves. They're less welcoming. And the fact that the Yukols have been stuck here, next to Lake Valsambor for several weeks, hasn't helped. Мисля, че няма нужда да го питаме повече. Щом като имам опцията бак It's really necessary for me to ask Olga's permission to leave? You're the director of this clinic, after all. Olga is my right-hand woman. I can't keep her uninvolved in current matters, Miss Walker. She is also currently your doctor. You should really talk with her about it. She isn't as evil as you seem to believe. You'll find her in her office, most probably. Това е било грозно. Сигурно го е надърсал. Брат, той ми изглежда толкова като пужек. Шко е на руски. Това ли е всичко? Speak, доктор Олга, путко. Аре, баков. Who that boy, who him is... Ако пая дали ще им копирайт да гледам. Това ще да кажеш да копирайт. Търсим асансьорчето. Къде беше това? Абе, брат, точно на където. Не, между другото, там беше вратата за изхода. Не е ли там? Не, виж, това е вратата за изхода. Не беше ли там? Ето го бе, за тебе е път кораба. Вратата е много скрит. Аз ти казах, че си Ба! тръгвам към него. No way I'm going back upstairs. Ба. Бах ти тъпата путка, брат.
Еми, на нашия мисъл го този път ще окове, да е. По асансьора! Ние без това трябва да отидем при нея. Именно, ако идеш при нея и говориш с нея, тя ще окове. Тя направо ще уби там. Всички знаем, че няма да отидем при мисълга, ще минем през оградата, да е. През оградата ли ще минем, дали трябва да говоря с нея? Мисля, че ще тръгнеш да говориш с нея, реално. Еми, напред. Ето ми го квеста, това трябва да направя наистина. Лупси, да знам. Имаш толкова дължа. Бах ти тъпата чекалня, брат. Бах ти грозните хора, много странно. Влез при тая FF някаква си. Няма за какво, не търсим столи. Изчезнах. Ще влем. The American is awake. You must hurry, Colonel. Бата, какво прави? How is she doing? Miss Walker is rather restless. I had to administer a tranquilizer, but I'm afraid I won't be able to keep her here for very long, Colonel. She is very quickly going to become a problem. Kate Walker will always represent a problem for us, and also for our cause, Dr. Olga Efimova. I can use methods that are more, how should I put it, medical. No, not for the moment. That isn't a very good idea. I want her back in good condition. And what about the tribe of nomads? Just like the past 2 years, Lake Valsambor hasn't frozen over, so the herd can't cross the ice. They're stuck here. And also, their young guide is still in our... If everything goes as planned, soon the Yukals will have no choice but to go back home. Especially as I have a plan to speed things up. Fine. There's also the American detective, Colonel. He should be arriving soon. Let him meet with Miss Walker if that's what he wants to do. No point alarming him just yet. But when all is said and done, we're the ones who are handling the young woman's case. No American is going to come here and tell us what to do. Не може да го кечне това тук. Охо, отече. Завидих ли? Майни са оттам, бе. Ще скрием в бронята, брат. Ама и жена? Ба, тъпата жена, брат. Сега ако ми кажеш, ще върнеш в лева в бронята. What? Where did she go? Дисапирна. Не. Защо да гледаш, бе? Да, бе, знам, трябва първо внимавате тия работи, че контролите са вратите на тази игра. Всички се оплакват така. Как трябва да изглежда тази игра? Никой нищо не ми показва, както път трябва. Що е 3 части, колко сложно може да го наредиш? Алят. Дори не изглежда как трябва, човек. Мязаше на сепия. Мязаше, да. Еми, виж това, като се махнеш от това и надо го. Добре, стой. Съда. Трябва да го запомним това. 2 сини, 2 червени, окей. Двете сини бяха отгоре.
Ма не е тука. Баба ли, тя буквално изчезна само. А, Who knows къде е, брат? Не и ние. каналите. Това е доктор Олга. Това е гробница. Къде трябва да ти търся? Това е морга да го пак. Charming. Charming! Вау! Hurry up. Charming, baby. Yes, Dr. Elfimova. I'm doing whatever I can. This damn tap open in the end. You'll see. That's it. Well, that should convince the Yukon scum to strike camp and go back where she came from. Come on, Helmet. Let's not hang about here. Yes, of course, Dr. Elfimova. Маш пал всичко, защото ман такова. Как беше? Не нафта. Чакай. Виждал съм Мирко пръста разтворен с кокъл, но не тече да се путка така. Така... Тук има ли нещо? Не прочета ли каквато си? Трябваше да юзнеш. Аз форвам. Чакай. Тук ще трябва много да напълним, да не? Но може, че... What a catastrophe. Ба. Дали ще изгоря този лекар жив, да трябваше да хелпне. И той ни изпрати при Олга да е. Да, защото моя дясната ръка. Тук не е да правим нещо. Да, буквално там си беше. Не видя ли? Може. Doesn't work. It doesn't work. Очакваше мъжи. You've got to be kidding. I have to get rid of this chain. Fast. Защо? Ще плуваш през... Да бе, с лодката ще... Те си свърлят отпадците, тия джендери в морето, ще ги бахмай. Омразни такива хора. Брат, току-що имаш... Сега не го виждаш, човек. This thing is stuck. Са някакви 30 минути геймплей. Не, слава. Ето къде? Use the waterway, то нещо си там. Може би Трябва да стигнем до племето на Кърк да ги е. Да. Че, ние трябва да спрем това. Чил. Мисли, че можем? Това трябва да се опитаме, да. Ако го полезно задание, не е малко по-логично. Не? This thing is stuck. Верно ли бе? Баат! Аз не знаех. Полезно, да. Може? Това май беше вода, не съм сигурен. Да, вода е. Аз мисля, че ми даде да използвам това, което. Аз сега не знам какво трябва да го ползвам. За какво си искаш? Ще ми е тук. Може да видиш Олга и да излезеш назад. Тук няма нищо. Има някой обаче. Да. Charming. Charming. Да, също. Какво очакваше да стане, брат? Скъпето да стане и тук. Да, го направим човек с това все. Просто стигна песента, аз по-хитерска да съм като... Преди години ми беше за интро. Това беше аз съм стегна и леко път добре звучи, ще я слушам и съм като... Аз не мога да разбера какво трябва да правим тук. Трябва да такова лодката. С това ето взехме. Не, просто казвам, че трябва да такова лодката. Да, знам, ще е такова. Не дай сега. Мам само го сърчам пак. Окей.
Всяко верно можем да... Това е такова откато. Аз не намерих лойк, им чая видим какво ще направи. Еми ще го разтакова и то ще се Метала се разтопи. Не! Ще се разтакова. Уфа! Ще се стане по-хубаво с гъфи, ще се от такова. Това не е... Това е вода! Ето виж! Това е гореща вода и метала ще се разтакова. Абе няма как водата загрее от така степен, че разтопи нещо. Това не е реалистично! Това не е реалистично! Това не е реалистично! Не е... Ама... Една вода не може да е толкова Ама топла. това е игра! Ма, трябва да е реалистично! Това е игра! Нали е в реалистичен свят? Какъв е смисъла да не е реалистично? Ами... Не знам, се си удари лъта в това, ще умра, не? Пак гледа, да, вътре. Къде да излизам в канала и да ги... Аха. Тя се уби! Тя се удари в канала. Ето, виж, ние може да се различим да пак ги е. Да, е безплатно. Не можеш да умреш. Нищо и няма, дори лодката не са такова сигурно. Как лодката дори не е във водата, брат? Тя левитира, бе. Защо съм различил толкова първо? Опа! Опа! Таника, брат. Чакай малко. Тя се е едно в онова на Гравитацията не работи така. Тя се е едно. Гравитацията не работи така, what the fuck? Буквално това е се едно. Он има буквално. Кой беше на това? Добре, ще умре между другото. Знам. No. Трябва да е едно. Той също ще стигнете. Буквално ще не е интересно. Гледайте да беле. Всички се да белите това. Аба искам такова животно. Ще дам такова животно. Хъп да... То в тия към мен ли тичат? Ми как ги гледаш, какви са да бели. Хей! Ба, те са бъстите. А? Това не удари? Кой? Не, беше по-неща на... Това е друг дебел. Това е друг дебел. Изкопването на вълните е 7. Да, ти расисти. Той аз съм от цяло, не коментирам. Ето тук трябва. Engenemuk! Tuk! Bikolet! Вау! Това беше като цигански. Misketwag? Senvenu tuk! Minimir buru! Тютка, не знам тието. Чакай ме. Ами, what's going on? My God, what happened to that poor ostrich? Ostriches want drink very bad water, Tuk. When ostrich is thirsty, ostrich is thirsty. And ostrich is not smart, Miss Kitwal. She lako, Tuk. Head hard like hard rock. Try to hold them back as long as possible. There must be a way to filter the river water. But Miss Kitwalk, go quickly. Miss Kate Walker. Hello, ma'am. Не разбирам. You remember me, Miss Kate Walker? Me, ayahuasca, great Yukul shaman. Me go there and find you somewhere there in the world of the spirits. So you're the one I owe my life to, Madam Ayahuasca. It's you who cared for me before taking me to the doctors in the Valsenburg clinic. I don't know how I can ever thank you. Together. Miss Kate Walker go clean river water right up there. Since she traveled long time in magic world, spirits now her friends. They will show her the right path. Very well. If you say that the spirits are going to give me a hand, I'll try to do that. Гайс, аз мисля, това е края на този епизод на Syberia. Ни 40 минути изиграхме. Те имаш дъвки.
след като си винаги може да излезем от игра, защото не сме пътки и знаем, че имаме сейф и сме спокойни, не като в миналия епизод, тогава се насрах. Тилци, бях много изплашен за оцеляването ми. Окей, хора, това ще е екран клипа, лайк, скрайб, всички ме едете хуя, така.